Здравейте хора, аз съм Игнат и добре дошли в моето ново видео. Днес в този клип ще реагираме на първия епизод на Скрънзи. Това е българската версия на Невероятни спестовници. Този реалити формат е създаден не от кой да е, а от самият Мъци. Преди да започнем, искам да ви кажа, че ако този клип ви хареса и достигнем поне 90 харесвания, ще направя още една подобна реакция на този реалити формат. А сега да не губим повече време, нека започнем направо с реакцията. Това предаване ще е по-интересно, ако участваха истински реални хора, а не платени актьори. Но това не ми пречи да го изгледам. Най-добра представа за спестовната природа на Николай ще разберем от битовия му хабитат. Затова и първото място, което посещаваме, е домът му, за да се запознаем с него и начина му на живот. Малко ми звучи като съдбина кръстопът, начина по който говори Мъци, но иначе видеото е доста добре качествено направено. Евла на човека. За мен обаче тоалетната хартия е много по-евтина, отколкото за другите. Разделям пластовете на две, по този начин те ми стигат за два пъти повече време. Ето така, отнема малко време, но петта пари, което е най-важното и си е същото, ако не е по-добро. Знаеш ли, ще ми е много интересно, ако си бършеш газа с листа или на... Движението е здраве. Отходната такса честа за асансьора е 5,40. Що мога да си ги спестя, защо да не ги спестя? Понякога е малко трудно. Все пак са 14 етажа. Но поне поддържам форма, пестя пари. Какво по-хубаво това? И е направил прасци като на римски легионер. Не съм купувал клечки за уши от поне 15 години. Ползвам ги, пера ги, пак ги ползвам, пак ги пера. И така, спестявам пари. Не мислиш ли, че е малко гнусно така? С екипа решаваме да изведем Николай на обяд. Избираме елитния стейкхаус Градски легенди, който по случайност е и спонсор на днешното видео. Случайност? Не мисля. Не, наистина, буквално не го мисля. Очевидно този клип е спонсориран от това заведение. А ти всъщност по принцип с какво се занимаваш? Аз работя като автомонтьор и качвам се редовно в коли, но не е в движение. Значи ти все пак работиш, изкарваш пари. Да, разбира се. Спестовен си по собствено желание. Само да вметна, че този клип съм го гледал поне 6 пъти и заедно с Чичо ми. И наистина не разбирам защо хората го правят. И ако не. Имам чувството, че актьорът всеки момент ще се засмее след като си каже репликата и той не си вярва какво говори. И какво ще го правиш с това? Ще го пребера, разбира се. Това е храна. Искаш да изядеш газения заек? Разбира се как. Това... Така не ще го изядат птиците в гората и другите животни. Ама той е бил сгазен. Нищо му няма. Той е сгазен тук що. Хора, не че искам да се бъркам, ама на мен ми прилича повече на плюшена играчка или по-специално плюшен заек или плюшено мече. Може да е странно отстрани, но замислете се. Всички ядеме зайци. Месото е хубаво. Единствената разлика е, че то беше газено. За щастие, много малко преди ние да стигнем там. Много хора може да ме съдят и укоряват за това, но все пак безплатната вечеря ще ям аз, нали? Братле, осъзнаваш ли, че ядеш в момента пилешко месо, а не заешко месо? Заешкото месо има съвсем различен цвят от пилешкото месо. А сега от тази кутия ще си направим една хубава чаша за многократна употреба. А какво ще стане след това, когато вече приключиш употребата на картонената чаша? Ще ми е много интересно. С изненада наблюдаваме живота на Николай и си даваме сметка, че за изминалия ден той не само, че не е похарчил дори стотинка, а дори е напред с чаша и безплатна вечеря. Както вече казах, този епизод ми хареса и специално този реалити формат ми харесва. Нищо, че прилича малко повече на пародия между съдби на кръстопът и истински истории.
Сбогуваме се с него и с недотам смесени чувства напускаме апартамента му. Това беше всичко от мен, приятели. Надявам се да ви е харесало този клип. Ако е така, надайте по едно палче нагоре и споделете видеото в социалните мрежи и напишете в коментарите какво мислите за този клип. И не забравяйте да се абонирате за моя канал, като натискате бутона абониране и натиснете камбаната, за да получавате всички известия за новите ми клипове. А сега ви казвам довиждане, до нови срещи. Ще се видим пак, както винаги. До следващия път. Чао, чао!